Здравейте, приятели! Аз съм Коко Стоев. С мен се свърза момче, станало жертва на побой, нанесен от група локални. Реших да поговоря с него за случилото се, за да се даде гласност на проблем, чието решение все още не е намерено. Разкажи ми какво се случи. Бяхме в мола с един приятел, излизаме от киното. На него нещо му беше лошо и седнахме едно футиолче. След като станахме, две момчета излезнаха от един магазин и започнаха да ме бутат и да ми говорят всякакви неща, как да се пускаме да се бием. И после ме притиснаха към парапета, приятелят ми гледа отстрани, той не знаеше какво да направи. Двамата бяха по-големи от мен и започнаха да ми говорят кой набор си, откъде си, за кой отбор си. После дойдоха и още хора и дойде едно момиче, което се опита да ги спре, но тя нямаше много какво да направи. Аз продължих да си ходя и те продължаваха да ме бутат. И изведнъж ме бутнаха към стената и започнаха да ме удрят с юмруци в стомаха и в гърдите. И опитах се да намеря изхода и отидох към изхода, където обикновено има охрана, но там този път нямаше никаква охрана. Излезнахме отвън пред мола, пред Ринг Мол, и едното момче застана пред мен и ме удари с юмрук в лицето и аз паднах на земята и започнах да плюя кръв. Какво направи след това? Обадих се на баща ми и двамата отидохме в районното при полицията. Ако и вие станете жертва на нещо подобно, веднага уведомете органите на реда, защото случилото се на това момче може да се случи на всеки. Давайте гласност на такъв тип проблеми без капка страх, защото това е единствения начин да преборим тази изкривена мода. Не бъди локален, бъди нормален!